Една от темите на коментарно студио в политическия канал на трите канала към блога е темата за съдбата на децата при развод. Една от каузите, на които предоставям трибуна на хора, които се занимават с това или които са пострадали от това, е това най-после да променим мнението в нашето общество, че при развода няма значение детето къде отива, важното е да се гледа читавия родител. Под читав родител, какво разбираме? Човек, който е в състояние да даде нужното и необходимото на едно дете, за да стане един нормален човек и нормален, въобще нататък, нормален такъв смисъл, че да може самичък да се оправя в живота. Нашето общество все още цари едно убеждение, че мъжът е само вещ, която носи пари. Множат се случаите, когато жени използват другата част на човечеството поради някаква полза или просто им скимни и се развеждат. С моя събеседник за втори път правим този запис. По простата причина, че и той и аз сме на едно дириже, такъв смисъл, че имахме проблеми при развода. При мен, нещата са вече приключили, но при него тепърва започват проблемите. И затова реших, че той е подходящ събеседник да обсъдим темата за ролята на мъжете въобще при един развод. Добър ден, Козо! Поздрави от Стара Загора! Добър ден, здравей, Петко! Радвам се, че даваш трибуна за втори път на моите разсъждения. Надявам се те да бъдат полезни за много родители, за много хора, за цялото общество, за всеки, който иска да вникне в този проблем. Кузо, давам ти трибуна, защото откровено да ти кажа, и мен ме дразни. Аз много пъти съм го казвал. И мен ме дразни, че както започнах, на нас се гледа като на някаква вещ, която носи пари. Която носи само пари. И просто е обезценена ролята на мъжа. Ролята на мъжа в семейството. Което значи от моя гледна точка, аз много пъти съм го казал, 2 години ми коства дъщеря ми Габриела да дойде при мен. По простата причина, че